Коледа, най-магическият празник в народния календар. В нощта на бъдни вечер светът е притаен, за да посрещне младенеца. Раждането на Христос съвпада с края на слънчевата година. Най-дългата нощ отминава, за да отвори път на новата светлина, слънцето да се роди отново и да започне да расте с всеки ден като пшеничено зрънце. Двата ритуала, природният и християнският, се обединяват в мощната енергия на вярата, че идващият на земята Бог в човешки образ ще донесе на хората мир и благоденствие. Пратеници на тази вяра са коледарите. Със своето среднощно шествие те гонят злите сили и олицетворяват мъжкото начало, зачеващо това, което ще се роди през годината. В Смядово коледуването е вековна традиция, която в наши дни изпълняват мъжете от фолклорен ансамбъл Бяла Неда. Особено смядовското протичане на празника е започването му от малките коледари, момчета на възраст от 8 до 14 години. Още по-светло на 24 декември те тръгват да обикалят къщите. Пеят песни, с които съобщават предстоящото събитие. Коледари идат, ставайте стопани, за да ви честитят Рождество Христово. Домакините посрещат малките вестители, слушат песенните им пожелания и ги даряват с коледни кравайчета, плодове и орехи. Момчетата благодарят и пълнят торбичките си, за да е пълна и годината. Така се подготвя идването на големите коледари, които се събират по тъмно и трябва да приключат обиколката си преди да изгрее слънцето. Коледарската група се води от един по-възрастен мъж – станеник. Той определя реда на къщите, в които ще се коледува, знае в коя на кого и за какво трябва да се нарича. Всички мъже носят големи криваци, закичени с чемшир и бели кърпи. Чемширът е вечно зелен храст и означава дълъг живот, а бялото е цветът на радостта и чистата истина. При влизането в двора се пее поздрав първо за стопанката. Че ти идват, Добролю, добри гости, Добролю, коледари, да ти пеят, Добролю, добра песен, Добролю, коледарска. Където има мома за женене, се пожелава да си намери добър мъж. Където има младо семейство, се пее да се роди дете. В дома на овчаря се нарича да се родят много агнета. Стопанката изнася менче с вино да се освежат коледарите и да попеят още. Дарява ги с прясно изпечена пита кравай, а станеника благодари и нарича. И толкова пъти повтореното добро няма как да не стане истина. Домакинята завързва бялата кърпа на кривака на момъка, който нарича, дава му сребърната пара и кани всички да се почерпят, за да се сбъднат хубавите пожелания. Коледарите пиват вино, хапват мезе и тръгват да си ходят, като пеят «А оставайте със здраве, коладе, вие стопани на таз къща, коладе». И се отправят в коледната нощ към следващия дом, за да занесат и в него благата вест за раждането на младия Бог, слънцето и надеждата за добри дни.